Бургас кандидат за културна столица на Европа. Защо не? Започвам. Райна Кабаеванска, Апостол Карамитев, Георги Калоянчев, Христо Фотев, Петя Добарова, Георги Баев. Да продължавам ли? Списъкът може да бъде още много по-дълъг, защото всъщност това са имената на дългогодишната културна традиция на град Бургас. Вярвам, че Бургас ще стане културна столица на Европа. Той трябва да стане културна столица на Европа. Тук по един естествен начин се срещат различни култури. Събират се хора от цял свят, обменят идеи, обменят духовност, обменят радост, обменят сила. Бургас е красив и млад град. Заслужава да бъде културна столица на Европа, защото уважава, пази и обича ценностите, които е съграждал през вековете. Бургас неведнъж се е доказал като българската столица на културата. Тук са всички таланти, всички артисти тръгват от тук. Най-големите имена са тръгнали именно от Бургас. Културата блика от всякъде в Бургас. Даже бих казал, че може да изнасяме вече, директно, но заслужава да бъде културна столица. Това е най-фестивалният град, с десетки фестивали, целогодишни, национални и международни. Градът с толкова много зали, градът с най-модерният летен театър в Балканския полуостров. Мога много да говоря за Бургас, защото публиката и гостите на Бургас не скучаят, те нямат време за това. Бургас винаги е имал своя творческа бохема, винаги е имал една специална атмосфера, където творческият дух е живял, е творил, е интерпретирал по своя си начин различни послания към хората. Напоследък Бургас доста се съживи, събуди се и се случват вече доста неща. Бургас заслужава да бъде културна столица на Европа, защото тук можеш да усетиш, можеш да помиришиш, можеш да докоснеш артистичния дух. От 4 години насам Бургас не крачи, не върви, той буквално лети. И ако продължаваме да вървим с това темпо, съм сигурен, че няма да имаме конкуренция през 2019. Защото смятам, че Бургас изживява своя ренесанс и наистина заслужава да бъде културна столица на Европа. А освен това, самата идея Бургас да бъде подкрепен в тази своя кандидатура от всичките общини в областта е уникална. Тук се случват, може би, най-много фестивали и затова точно ние трябва да бъдем столица на културата през 2019. България започва от Бургас, прекрасният град, в който живея и творя. Какво повече мога да иска човек от това? Бургас е Евростолица 2019. Млади бургазлии, моля ви, изкарайте всичкият талант, който имате във вас и съм сигурен, че е в много големи количества. Изкарайте го и го покажете на всички нас, на целия свят. Нека всички разберат, че Бургас е културната столица на Европа.